Те са талантливи, креативни и иновативни. Рисуват от малки, а днес техни илюстрации красят корици и изложби. Стефани Филева ни среща с артистичните сестри, които стоят зад Sister Syndrome. Борислава и Михаела Караджови – две сестри, които избират общо призвание – изкуството. Още от малка Борислава проявява творческите си заложби и интереса към рисуването. Михаела дълго време наблюдава по-голямата си сестра и решава да тръгне по нейните стъпки. Майка ни доста ни караше да рисуваме, подкараше ни, импулсът ни водеше на кръжоци по рисуване, така че затова доста отрано започнахме с това и се насочихме към рисуването, генерално. И с гледане на анимационни филмчета, да. В хола, книжки и така, бяхме заобиколени от изкуство. Двете учат в рисувално училище, а след това завършват Националната художествена академия. В работата винаги са си помагали, а преди 3 години започват и да работят съвместно по различни проекти. Така се ражда и Sister Syndrome. Работата ни е по-скоро повече лесна, отколкото трудна, защото сме семейство, сестри и се познаваме много добре, израснали сме заедно. И заедно сме следвали, може би един път и сме гледали в една и съща точка. И това не само ни обединява, но и много, много по-лесно комуникираме в работата си. И винаги можеш да кажеш какво мислиш. Някакси е по-лесно. Защото знаеш, че другия човек няма да се разсърди от среща. Което при хора, с които работите заедно, не сте свързани роднински, малко по-трудно. Борислава и Михаела имат късмет да се занимават с най-различни проекти от целия спектър на дизайна и илюстрацията. Илюстрирали са книги, пощенски марки, рисували са стени на заведения. Въпреки че изпълняват проектите си предимно дигитално, моливите и хартията също влизат в употреба. Всяка идея започва аналогово на лист, след което се пренася на компютъра. Може би талантът не е най-задължителното нещо на света. Ако го имаш е супер и ако го развиваш още повече, но според мен от практиката и от желанието да го правиш е ключа към това да успееш в някакъв момент. Не слагат стила си на рисуване в категория. Той се променя с времето и различните проекти. Един от любимите на Борислава е рисуването на меню с 12 коктейла за столичен бар. Михаела пък обича да работи с музиканти. Правила илюстрации за американски и австралийски музикални групи. Зад гърба си двете сестри имат вече 3 съвместни изложби. Последната им носи името Love Will Not Tear Us Apart. За нея намират място, където върху стените илюстрират любовта и света през своите очи. Темата за любовта не е тема, която много хора искат да обсъждат. По-скоро се обсъжда, когато я няма, когато искаш да ти се случи. И много ни се искаше да покажем, че любовта е навсякъде всъщност. И не е между двама души, непременно. Борислава и Михаела подготвят и нова изложба, която ще бъде открита през есента.